Да, хора, днешното видео ще играем Roblox. Нека сега да пуснем играта да се зареди. Намали, то се късно видео. И също така мога да рече, че ме джойне. Хора, искам да го запитам. Най-лепия брат в хората. Има 33 милиона на купа само за да съм той. Аз само да съм той. Оценим съм само 174. Най-редки ми е най-редки ми е 6-7. Няма колко също не заряда. Гребам го на левел 43. 67. О, някъде го има вълчет. Кажи здрасти. Кажи здрасти, бе, Дани. Кажи здрасти, бе. Ой, ти с мен също ще така. Ай! Ще ме разпозна влога. Що не казвам да? Моят канал. Да, ще ме разпозна. Начало си. Здрасти.